ИСА 2000 ЕООД започва дейността си през 1993 година с проектиране и строителство на жилищни и офис сгради. В периода от 1997 до 2001 година компанията участва в изграждането на метро диаметър 1 и 3 метро станции, част от метрото на София. Следват десетки обекти, като изграждане на пътища от републиканската и общински пътни мрежи и прилежащите към тях мостови съоръжения. През 2000-та година ИСА 2000 засилва своето присъствие в хидротехническото и инфраструктурно строителство, като до 2015 година е изградила над 30 км магистрален път, 12 км от автомагистрала Марица, 9 км от първокласен път София Дупница, част от международния Е79 София Солун, 15 км от автомагистрала Тракия, над 200 км в първокласни и третокласни пътища, полуоси за излитане и кацане, релешки и перони на летище София. Днес ИСА 2000 е водеща строителна компания на територията на Република България. Предлага цялостни решения в областта на високо хидротехническо и инфраструктурно строителство, недвижими имоти, добив на инертни и производство на строителни материали. Обхватът на дейността на компанията се простира от консултиране, проектиране и финансиране до готово за експлоатация строителство, поддръжка и управление. ИСА 2000 е една от големите и най-динамично развиващите се строителни компании на територията на България. Фирмата се налага на пазара благодарение на доброто качество и кратките срокове на работа, дължащи се на високо квалифициран технически, както и изпълнителски състав. ИСА 2000 разполага с високо квалифициран инженерен екип, който наброява над 100 души инженери, които са интегрирани в различните процеси на фирмата, производство, както и изпълнение на строителните обекти. ИСА 2000 се ориентира адекватно към индивидуалните изисквания на своите клиенти, благодарение на тясното си сътрудничество с тях, както в строителството, така и в производството. И като такава, компанията предлага цялостни решения в областта на високото, на хидротехническото, инфраструктурното строителство, в областта на недвижимите имоти, добива на инертни и производството на строителни материали. Обхватът на дейностите на фирмата се простира от консултантство, проектиране и финансиране до готово за експлоатация строителство, поддръжката и управлението. ИСА 2000 е концесионер на няколко кариери за добив на инертни материали. Притежава 8 асфалтови бази, разположени на територията на общините София, Пловдив, Пазарджик, Смолян, Девин. С обща производителност над 1000 тона на час. Компанията разполага и с 10 съоръжения за производство на бетон с производствен капацитет 60 кубически метра на час, всяко арматурен двор, както и производствена линия за предварително напрегнати стоманено-бетонни елементи.
Обхватът на дейност на компанията включва изпълнението до ключ на пътища, мостови съоръжения, тунели, пречиствателни станции за отпадни води, помпени станции, гравитачни и напорни тръбопроводи, водопроводи и канализации. През 2010 година ИСА 2000 се ангажира с реконструкцията и рехабилитацията на най-голямата в България и на Балканския полуостров пречиствателна станция Софийска пречиствателна станция за отпадъчни води Кубратово, въвеждайки нова технология за пречистване и трето биостъпало, което ще осигурява елиминирането на азот и фосфор в отпадъчните води. Тази технология осигурява изпазването на европейските норми за пречистени води. ИСА 2000 разчита на високо квалифициран персонал, както и собствена техника и оборудване при изпълнението на своите обекти. Фирмата осигурява високо качество на работа чрез сертифицирана строителна лаборатория и внедрена система за управление на качеството съгласно стандартите на ISO 9001-2008. Производствените процеси на ИСА 2000 е внедрена и система за управление на околната среда съгласно стандартите на ISO 14001-2004. ИСА 2000 се развива много динамично на пазара в България и очакваме следващите години да сме още по-конкурентни и още по-добре да се развием поради няколко причини. Едната е младия екип от специалисти, които фирмата е привлекла и обучава и до ден днешен. Втората е внедряването на различни системи за качество, за енергийна ефективност, които подобряват производството и конкурентоспособността на фирмата. И третото е затворения цикъл на производство, който фирмата осигурява и към който фирмата се стреми, който пък позволява да сме самостоятелни на пазара и да даваме най-конкурентните условия на нашите клиенти. Високотехнологично оборудване, дългогодишен опит, професионализъм, отговорност, прецизност, иновативност и категорично качество. ИСА 2000 ЕООД, София, България.